Нашето българско училище Гергана се намира в Манхатън, Ню Йорк. Всяка неделя учим български език, литература, история и география. Часовете ни са много интересни. Освен тях имаме и детски хор, музикален театър, танцово студио за класически и български народни танци, художествена гимнастика, йога и други спортове за деца. Рисуване. Правим най-хубавите празници за деца и родители в Ню Йорк. 24 май. Празник на буквите. Коледен концерт и парти. Пролетен празник за 1, 3 и 8 март. Ден на таланта. Летен празник след природата. Всички в Гергана сме приятели. Работиме и играем заедно. Идваме с радост на училище. За родителите ни има хор, йога, модна работилница и курс по български. Гергана е едно голямо семейство. Най-добрата семейна неделя в Ню Йорк.